скъпи зрители, до края на днешното ни предаване на най-уютния семейен празник Бъдни вечер. Точно така. Да, а пък утре Рождество Христово. И много ми се ще така малко да тази тема да я засегнем, този деликатен момент в живота на жената, когато ражда и нуждата от подкрепа, когато близките са до нея. И сега съм ви подбрала едни много любопитни факти за мъжете. Защото вие също присъствате по една или друга форма на раждането и всъщност колко са откровени жените за техните съпрузи и по какъв начин са ги подкрепили. Разказва си как едната има контракции, които са притискали нерв в крака, това е довело до дискомфорт и мъжът в продължение на часове я масажирал. Нали, така че да облегчи тази болка, което е толкова важно в някакъв такъв момент да почувстваш дори такава подкрепа, нали, някой да се погрижи за теб. Други жени пък нали, много така наблягнат факта, че като подкрепа събирали са цялото сакче, което трябва нали, да си приготвиш, за да отидеш в болницата. С всичко необходимо, т.е. жената въобще да не мисли какво трябва да вземе, какво трябва да носи там. Това, което мене много ми хареса също е една дама, Лора, сподели, че мъжът е оперен певец. И в момент, в когато тя трябва да ражда и когато, знаете, така, дишането е изключително важно, той и предал техниките, които използва на сцената, така че да диша правилно и целият процес да протече меко и гладко. Точно така. Така че, смисъл, много е важна подкрепата. Аз се отличен опит, така като съм била и в други държави. Дарко е присъствал. На раждането Дарко ми е бил страшна подкрепа. Имала съм нужда, защото нали, говорят на чужд език. Друга държава, разбира се, това е стрес. И дори при третото си спомням, че закъсня. Аз буквално гледах нон-стоп часовника. Викаш, няма да раждам, чакам. Докато, да, защото в момента, в който той дойде, така се отпуснах. Толкова ми стана едно мило и драго и почувствах неговата подкрепа. Ти не беше ли разказал, че с скутер ли беше ходила да ходиш да раждам? Аз абсолютно да. Но пък ето пак, мен ми се наложи с скутер, защото той остана вкъщи и пое ангажмент към децата. Нали, това също е споменато от тези жени, че нали, чувството, че някой друг се погрижил за децата, за вкъщи, за дома. Но това, което исках само да добавя, че тази подкрепа, тя не е само в деня на самото раждане. Тя наистина продължава през всичките 9 месеца на тази бременност. Понякога го правиме наистина някак си по-скрито, за да не натрапваме присъствието си. Понякога чакаме желанието у вас да се прояви нашата подкрепа. Само да ти кажа, не дей да говориш само за тия 9 месеца. Цял живот трябва да продължи тази подкрепа. Това е така. Не дей, много ограничаваш времето. Не, Криси, аз говоря, нали, понеже говорим за раждането. Но тази любов, която има между мъж и жена и между двама партньори, независимо дали са мъж и жена, това наистина той продължава за цял живот. Да. Но когато се появява детето, от мига, в който, говоря за себе си, от мига, в който разбрахме с Тони, че чакаме дете, тогава, наистина, след еуфорията от неописуемото щастие, аз започнах изключително много да внимавам, да я дебна. Даже много приятели точно по този начин разбраха, че всъщност тя е бременна и ние чакаме дете. Бяхме веднъж, няма да забравя, в един ресторант и върху едно от там една като пейка беше и върху едната такава пейка имаше някакъв килим поставен на наши приятели ресторанта и тя тръгна да мести килима. А и ти е спрямо. Се почна. Не, стой! И само всички казаха, нищо. Това се разбира, да. И нали, по този начин. Защото малко или много, за нас също е вълнение, също е невероятна емоция. И дебнеме точно като, как да кажа, пастири стадото си, седиме и чакаме да ни потърсят помощта. Или... Какво говориш? Аз може би съм ви го разказвал, когато разбрахме, че Кристина е бременна, бяхме в Гърция, тя като излезе от туалетната, от банята с направения тест и аз в първи момент бях толкова щастлив, но в същото време е шокиран и викам, не, това е Гърция, при тях е обратното, да, то е не, то е да, отиваме до аптеката, още 2 теста, 3 или 4 теста направихме.
И специално с Google Translate превеждах, за да разбера, че наистина ще ставам баща и сега ми трепка отвътре. А беше ли по време на раждането? Аз съм забрала, казвала си, не си. Бях естествено, тя ме събуди сутринта, каза нещо се случва, но някакъв проблем. Аз веднага се облякох, отвътре ми всичко ми беше ето така, но отвън смятам, че запазих самообладание с някаква скорост, която МВР по-добре да не разбира как сме стигнали до болницата. И то с Цезаро сечение много бързо стана и след половин час някъде както ти присъства на раждането. Не съм бил вътре, да, не, обаче да. Се виждаше малко от прозорчето и аз, понеже обичам филми на ужасите, и така ми беше любопитно. Да. И погледнах, така видях това онова. Видях отвътре как стават нещата. Пина ли нещо? Не знам, защото Дарко дойде, ама беше се така подкрепил малко. Вика, малко и аз имам нужда от подкрепа. Подкрепа, смелост да ви добие. Аз пък бях малко неприятно изненадана, защото съпруга ми тогава, бащата на Мари Константин, аз раждах с секцио, той беше вътре с камера и след това гледам записа, как па не му трепна ръката, бе? Ма то се едно съм извикала оператор, дето е на военен оператор, снима постоянно някакви кървища и какво. Не му трепна ръката през цялото време. Стоически беше заснел абсолютно всичко. Но наистина поклон към дамското население на света. Вие сте героини. Аз като си ударя котрето в ръба на маста, плача, целият ден ми е крив. Вие, човек излиза от вас и вие продължавате. Тогава ще да... Човек излиза от вас. Жоре, днес е бъдни вечер. Искам да ви кажа, че тъй като е семейен празник, наистина малко по-късно ще седна с най-близките ми хора на трапезата. Вие се явявате другото ми семейство, защото всеки Божи ден ние сме заедно часове наред. И наистина се превръщаме в много близки хора. Искам да благодаря на всички ви точно на днешния ден за това, че сме заедно. Криси, ти си една невероятна канара винаги зад гърба ми. И знам, че не просто мога да се облегна на теб, мога да съм сигурна, да се отпусна и да съм спокойна. Ох, че, много ме развълнува, Гала. Благодаря и ти си такава и всички да, колеги са да такива. Поемеш всичко, което в някакви моменти сигурно и ме затруднява, сигурно и ми идва в повече. Винаги мога да разчитам на теб. Благодаря ти от сърце. Аз ти благодаря. Роми, ти си красивото ни ново присъствие в екипа. И наистина всички ти се радват много. Предполагам, така се чувстваш и го усещаш. Абсолютно. Така, внесе много, много красота и свежест за всички ни. Жоре, не мога да спра да се усмихвам винаги, когато си помисля за теб, за всички хубави закачки, които имаме, които ми подхвърляш, които понякога зрителите изобщо не разбират, но ние с теб си ги разбираме. Следвам те в социалните мрежи и се забавлявам с умението ти хем да се шегуваш с много неща, хем да казваш много, много сериозни неща. И ти благодаря за това. По много сериозни проблеми ти се изказваш. Изключително отговорен баща си. Даре, с теб ще няма да спрат да ни пишат жълтата преса, защото любовта ни личи и винаги ще личи. Така е. Много те обичам и липсваше ни такъв човек на нас тук в панела. И съм горда с твоето присъствие тук и благодарна, че пое да дойдеш и всеки Божи ден да си тук и да изпълняваш всичките ни прищевки, понякога луди и откачени, но друг не би могъл да ги изпълни. Така че благодаря и на теб. Гала, от името на всички да кажем, че всички ти благодарим на теб. Така е. Защото ти си стожера, ти си човека, лицето и емблемата, изключителен професионалист, невероятен човек, така че казваме го от сърце всички тук. Благодарим. Аз се благодаря ви само за Юли, да кажем, че го няма в момента, но този страхотен бас, малка перипетийка има в момента, през която минава, съвсем скоро ще бъде при нас и ще радва всички ви с така отговорното си присъствие на панела. Да, чакаме го с нетърпение. Благодаря ти наистина, Гала. Аз лично много искам да... Така, отлично мое име да искам да ти благодаря за всичко и ти много добре знаеш за какво говоря.
Не ми благодарете всички на мен, защото се чувствам като на бенефис. Това не ми харесва много. Затова, ако искате да завършим днешния ефир с едно прекрасно, сигурна съм изпълнение. Обенка, какво избра за финал? Е, нещо танцувално. Да. Даже напитката си забравих. Аз, ама вие имате. Имаме. Така че заповядайте да така леко да разкършим. Да защо бе, Обенка? Аз не пия, искаш ли моята? Добре, даре, благодаря. Иди да танцувайте вие. Аз и пия, и танцувам. Аз мога ли да не танцувам? И аз много се разчувствах от думите на Гала и не мога да стана просто. Роми, винаги можеш да се включиш, ако искаш да попеем заедно, както знаеш. Я ще да ви взема звънчета и да сте моите коледни еленчета. Така, стана се някакъв ритъм. Rockin' around the Christmas tree and the Christmas party hat. Mistletoe hung where you can see. Who's trying to stop? Walking around the Christmas tree and the Christmas spirit ring. Everyone's dancing merrily in the new old-fashioned way. You will be feeling sentimental. Oh yeah, let's be holy and jolly. Deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. And you will be feeling while you hear voices singing, let's be jolly. The house with boughs of holly, rocking around the Christmas tree and a happy holiday. Everyone's dancing merrily in the new old-fashioned way. Yeah. Rocking around the Christmas tree and a happy holiday. Everyone's dancing merrily in the new old-fashioned way. На здраве! Здраве! Айде на здраве! На здраве, на здраве! Вълшебни и топли празници ви желая, скъпи зрители, на всички. Ще се видим в понеделник отново. Браво!